Отново тежък пътен инцидент с тири. Загинал човек. Камионът се врязал в къща в Горно Оряховското село Драганово. Членовете на БСП избират днес председател на партията. Това е първият в историята на левицата пряк избор на лидер. За да бъде легитимен избор, в него трябва да са участвали повече от 50% от имащите право на глас партийни членове, които са били членове на партията към 31 декември 2019 година. Половин милион души в Орегон са получили заповед за евакуация заради бушуващите пожари. Десетки жители на щата са в неизвестност. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Пореден тежък инцидент на пътя. Тир се вряза в къща в Горно Оряховското село Драганово. На място е загинал мъж на 44 години, а друг е пострадал тежко. С подробностите сега включваме кореспондентът ни Мирела Дончева. Мирела, знае ли се вече как точно е станала катастрофата? Здравейте, инцидентът е станал около 7 часа тази сутрин. Като по първоначална информация, тежкотоварният камион с варненска регистрация идва от центъра на селото, а в този момент от тази кола, която виждате в момента, в нея са били мъж на 51 години и 44 годишен негов спътник. Шофьора на тежкотоварния камион изгубил управление. Избутал колата до оградата на къщата, а по-късно заради високата скорост е спрял много по-навътре в самия двор на къщата. И двамата мъже незабавно са били откарани в болница, но за съжаление 44-годишният мъж е починал в Великотърновската болница. 51-годишният шофьор е настанен в момента в болницата в Горна Оряховица без опасност за живота. Вече 5 час продължават огледите на място. Очаква се тук да бъде докарана и тежка техника, с която да бъде изнесен тежкотоварният камион. Движението се осъществява в едната лента и се регулира от служители на пътна полиция. Нека да чуем сега и разказа на очевидците. Чух линейката и пожарната. Помислих, че има някъде пожар. И притичах насам, видях колата, познавам я. И доколкото разбрах, на камиона на това шофьора е бил заспал. Дойдохме тук и заварихме това положение. Опасен ли е този участък? Много е опасен. Тук денонощно вървят тирове. Скоростна отсечка, асфалтът е хубав. Права, широка улица, състезания нощно време. Никой не спазва скорости и ограничения, никой не се съобразява. Пробата за алкохол на водача на тежкотоварния камион е отрицателна. Резултатите от тази за наркотици се очаква да излезе малко по-късно. А иначе това, което успяхме да разберем, е, че той е споделил пред полицаите на място, че е заспал зад волана. Благодаря ти, Мирела Дончева, за тежката катастрофа край Горно Оряховското село Драганово. А днес окръжната прокуратура в Бургас се очаква да съобщи какво обвинение е повдигнато на 50-годишния шофьор на тира, който причини жестоката катастрофа в Айтос. В кръвта му бяха открити наркотици. При инцидента загина 28-годишна жена, а 5 души са в болница. По последна информация, 2 от пострадалите са в много тежко състояние с опасност за живота. Йорданка е една от пострадалите при вчерашния инцидент в Айтос. Жената разказва с ужас за преживяното. За щастие, тя се е разминала само с оплаха, като са разрушени магазина, двора и външната и туалетна. Лежах се на леглото така в къщи. По едно време думка нещо. И аз скочах. И гледам тук на тръшкане и николи. Какви не поглеждам, че тук в магазинчето ми се влезе. Пострадала от инцидента е и нейната съседка. Желязка признава, че в обедните часове си почивала в близост до разрушената от тира ограда. За късмет обаче, вчера тя се прибрала в къщата си минути преди трагичният инцидент. Идвам тук, виждам вече камиона е забит тук. Как не аз се изплашиш? Ако не беше той дърво, право тук при мен щеш да дойде прозорец. Аз съм тук на първия етаж.
А жителите признават, че инциденти на тази улица не са рядкост. Преди няколко години, точно на завоя един тир, пак същото нещо, уби човек. Какво е да го съдят? Шофьора няма никакъв проблем от тази страна, но другия проблем е, че трябва да се вземат някакви мерки да се отстрани това движение от тук някакъв, по някакъв начин. Жителите на Айтос ще настояват за изграждане на околовръстен път, който да извежда натоварения трафик от града, за да се намали риска от инциденти. Политическите теми в емисията. Премиерът Бойко Борисов призова протестиращите да кажат какво предлагат, как биха управлявали страната. В Кърджали той коментира, че уважава протестиращите, но изпитва неприязан към провокаторите на протестите. Не винаги съм казал, че уважавам протестите на хората. Няма до сега случаи на протестиращи, които са искали нещо от правителството или са предлагали да не са били срещнати, да не са били изслушани и след това да не им е бил решен проблем. Но безспорно тези провокатори, които се явиха в един момент, хвърляха бомби по полицаите, правеха и къртаха София и безспорно има платени от тях и вие сте го чули. Така че не трябва да се смесват едните с другите. Казахте, мафията иска да свали правителството. Еми те се виждат кои са. Събрали сме се на манастир. Събрали сме се на манастир в Кърджали. Премиерът Бойко Борисов присъства в Кърджали на освещаването на новоизградените постройки на средновековния манастир Свети Йоан Предтеча. Заедно с него е и председателят на парламента Цвета Караянчева. Средствата за строежа, 800 000 лева, са отпуснати от държавата. Освещаването беше извършено от пловдивския митрополит Николай. Времето на варианта с експертен кабинет отдавна е минало. Това каза вице-президентът Илияна Йотова в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Според нея такъв кабинет ще носи белега на задкулисието, нещо, което в момента не отговаря на исканията на хората. Диалогът в страната не може да се нормализира, докато не се мине през избори, каза още вице-президентът. Аз също бях привърженик на експертен кабинет, но неговото време, за съжаление, отдавна мина. Сега, в тази ситуация, каквито и национални приоритети да се определят, няма да може да се състави този служебен. Той може да се състави чисто формално, но той няма да носи доверието на хората, защото пак ще носи белега на задкулисието и договореността. Както между другото и сега казва, дайте да седнат и да се разберат. Разберете, друг е прочита на този протест навън. Хората вече не искат някой да се договаря, заговаря зад гърба им. Те самите искат да участват много повече в политиката и да има повече прозрачност, а защо не и нови играчи. Това са хора, които схващат проблемите си не като проблеми породени от две личности, а като проблеми породени от цялата система, която те не възприемат. За първи път в историята членовете на БСП ще избират лидера на партията. Това ще стане с пряко гласуване на симпатизантите на левицата. Повече за днешните избори в БСП ще научим сега от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! Четирима са кандидатите, които се борят за лидерския пост на БСП. Това са Корнелия Нинова, Кирил Добрев, Красимир Янков и Валери Жаблянов. В последния момент от надпреварата се отегли Георги Тодоров. 80 000 са социалистите, които имат право да участват в днешния партиен вод. Изборите към този момент протичат нормално, без сериозни нарушения. Това убедиха от партийната ЦИК за посвета и у нас. Чуйте още от думите на председателя. Всички секционни избирателни комисии са отворени. Жалбите в момента колегите ги систематизират. Аз, за съжаление, се връщам, бях да гласувам в моят район. Така че след 1 часа, като мине съм, ще ви съобщим за какво са жалбите. Събираме избирателна активност към 11 часа. В момента се събира. Може би към 12:30 ще имаме някакви данни, които ще може да ви съобщим. След това от 1 часа предстои заседание на Централната комисия за провеждане на избора, тъй като има постъпили някои жалби и сигнали. И след заседанието на комисията, може би ще ви дадем окончателна информация за активността към 11 часа. След като пусна гласа си, Корнелия Нинова призова всички социалисти да гласуват, защото от гласа на всеки зависи бъдещето на партията, а и на страната. А Кирил Добрев заяви, че гласува за единна и силна БСП. Вижте още от думите им. Да призова всички социалисти, гласувайте спокойно и мъдро. Днес всеки глас е важен. От вашия глас зависи съдбата на БСП и бъдещето на България.
Аз гласувах точно за това. Мнението на всеки да бъде значимо. Всеки да участва в решаването на своето бъдеще, на неговото бъдеще. За пръв път правим такъв избор, исторически е, и призовавам за висока активност, смело, спокойно и мъдро гласуване. Гласувах за една силна и единна БСП. Гласувах за този, който може да направи БСП отново победител, така че хиляди, милиони да се гордеят с нея. По правилник, 48 часа след приключване на гласуването, Централната комисия по избора трябва да обяви окончателните резултати от вота днес. По предварителна информация, най-вероятно първите прогнозни резултати ще са готови още тази вечер. Благодаря ти, Вера Александрова, за изборите в БСП. Подновено е издирването на Янак Миланов от Дупница, който е в неизвестност от 31 юли. Мъжът е видян за последно да се качва в колата на Васил Капланов в Каплата. В момента се претърсва районът около село Самураново. В акцията участват служители на жандармерията, на полицията и на гражданска защита. Има и кучета. Очаква се да се претърси голяма територия площ. Васил Капланов е с наложена мярка постоянно задържане за закана за убийство, отправена към негов съгражданин в социалните мрежи. Въпреки паричната гаранция, той остава в ареста. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 201 са новите случаи на коронавирус през последното денонощие по данни на Единния информационен портал. Така, от началото на пандемията броят на заразените с коронавирус достигна 17 799. Направените тестове са над 4800, а процентът на заразените е малко над 4, което е ръст спрямо последните дни. 735 са пациентите настанени в болница, като 56 от тях в интензивни отделения. 131 са се излекували за последните 24 часа. И тъжната статистика, още 7 души са починали. Така, общия брой на жертвите на коронавируса у нас от началото на пандемията достигна 713 души. Над 200 случая сме нямали от 25 август. Това какво значи, че отново има някакво увеличение, слава Богу да е умерено, защото последните 3 седмици имаме сериозно намаляване на случаите. Рязък скок на подадените заявления за преиздаване на лични документи и шофьорски книжки. МВР удължи работното време на гишетата в София и Кърджали. Заявления за лични документи се приемат и в събота. Иво Никодимов е пред столичното трето районно, където в момента работи сектор български документи за самоличност. Добър ден, Иво. С колко са се повишили желаещите да преиздадат документите си? Добър ден. Рекордни нива на желаещи за преиздаване на документите в първите 10 дни на септември, от които само 7, знаете, са работни заради празника. В два пъти повече са хората пожелали да подновят личните си карти и шофьорските си книжки в така сравнение с същия период на миналата година. Тук в трето и в седмо район, но днес в столицата се приемат документи. Това, което обаче се наблюдава, е, че интересът в събота е сравнително слаб, въпреки че хората признават, че денят е по-удобен. Чуйте още. Защо избрахте съботния ден, за да си заявите документи? Защото е по-спокойно. И много по-спокойно. В момента бях сам там. Няма никой. Затова. Бързо минахте? Много бързо. Да. А какво сменихте сега? Лична карта. Удобно ли е така в събота? Удобно е много. Много удобно, наистина. Особено за работещи родители като нас. Много. През седмицата сме на работа и по-спокойно е, наистина. Удобно ли е така събота? Удобно. Знаете ли, че вече може във всяко районно на територията на София? Да, информирани сме, да. Това, което можем да допълним, наблюдава се така повече струпване на хора, желаещи да подменят документите си, особено в първите дни на седмицата, понеделник, вторник и в предиобедните часове. Вече втори месец в София обаче по две районни управления дежурят в съботните дни и приемат желаещите за смяна на лични документи. Днес и в Кърджали работи сектора за български документи за самоличност и също приема желаещи. Това е поради причина, че
Турция отмени изискването за PCR тестове за влизане на нейна територия и така. Много наши съграждани, които живеят в югоизточната ни съседка, дойдоха да подменят документите си. Информация се предлага и на сайтовете на областните дирекции на МВР, каза пред нас директорката на дирекция Български документи за самоличност. На сайта на всяка една областна дирекция се предоставя информация за работното време на звената документи за самоличност, както и информация за подадените заявления за предходни дни. Така че всеки български гражданин, който желае да подаде заявление, може да се ориентира от тази информация в кое районно управление на територията на областната дирекция са приети предишните дни по-малко заявления, което означава, че там няма да има опашки. Именно и поради тази причина, там, където хората искат, могат да подадат документите си. Вече е валидно изискването само това да бъде по постоянен адрес на областта, в която живеете, а не както беше досега и по постоянен адрес на районното. Така че в която и област да се намирате, може във всяко едно районно, където има най-малко хора, да отидете и да си подадете заявление за нови лични документи. Благодаря ти, Иво Никодимов, за ситуацията около преиздаването на личните документи в страната. Поглед и към света. 500 000 души в Орегон са получили заповед за евакуация заради бушуващите пожари. Десетки жители на щата са в неизвестност. Нанесени са огромни щети. Гъстият дим над Орегон може да се види дори от космоса. Сателитни снимки и кадри на НАСА показват тежката ситуация по западното крайбрежие на Съединените щати. Щатските власти се опасяват, че бедствието може да отнело много животи. Губернаторът на Орегон Кейт Браун обясни, че повече от 40 000 души са евакуирани, а около 500 000 са в готовност да го направят. Очакваме по-хладен въздух и влажно време през следващите дни и това са наистина добри новини. Пожарникарите работят денонощно, за да спасяват животи и имоти. Драматична е ситуацията и в Калифорния. По думите на губернатор Гавин Нюсъм, безпрецедентните пожари, започнали по-рано тази година, най-накрая може да сложат край на дебата за климатичните промени. 26 пъти повече земя в Калифорния изгоря тази година в сравнение с миналата. Десетки хиляди бяха евакуирани. Науката е абсолютна. Фактите са очевидни. Опитът, който ние в щата имаме, само подчертава действителността и опустошенията заради климатичните промени. Добрите новини и за Калифорния са, че силата на ветровете отслабва. Те, заедно с високите температури и сухото време, са причината за бързото разпространение на огъня. Във Франция движението на жълтите жилетки се готви да се върне на улицата след пауза по време на ограниченията заради коронавируса. За днес са обявени редица манифестации и в Париж и в други градове. Тези намерения съвпадат с тревожен скок на броя на заразените в страната. За сега френското правителство не предвижда много по-строги мерки за овладяване на заразата. Близо две години след първата демонстрация с участието на 300 000 души, движението на жълтите жилетки отново се раздвижва. Всъщност не сме спирали. Когато манифестациите намаляха, имаше различни събирания на граждани. Хората поддържат връзка с групи и събития в социалните мрежи. Сред тях има пенсионери и безработни, като тази жена, които си помагат взаимно. Аз не излизам, не ходя на ресторанти и на кино. Мога само да си сипвам бензин в колата и да се храня благодарение на помощи. Повечето французи имат други тревоги след рекорда от близо 10 000 нови случая на заразени с коронавируса за едно денонощие. Ситуацията беше обсъдена на извънредно заседание на министри и експерти. 42 департамента са определени за червени зони с активно циркулиране на вируса. Това позволява на префектите и здравните власти да задействат мерки за намаляване на риска, свързани с носенето на маски, събирания на публични места и мащабни събития. Не се предвиждат сериозни ограничения, но много от заявените демонстрации на жълтите жилетки бяха забранени заради опасност от разпространението на заразата. Властите в Париж се опасяват и от безредици. Там очакват до 5000 демонстранти, част от които се приемат за опасни. В Доха започнаха исторически преговори за мир между афганистанското правителство и талибаните. В Катар специално пристигна държавният секретар на САЩ Майк Помпео. Участниците в преговорите ще направят опит да намерят политическо решение след близо две десетилетия война. Конфликтът отне живота на десетки хиляди бойци и цивилни граждани. Той бележи и най-дългата военна мисия на Съединените американски щати в чужбина.
А в студиото е вече Павлета Терзийска, от която ще разберем ще продължи ли слънчевото лято. Здравей, Павлета. Здравей. Да, септемврийското лято продължава, като не само днес, но и в близките дни няма изгледи за сериозни валежи. А сухото и ветровито време, знаем, създава условия и за пожари. За днес индексът за пожароопасност е екстремален в югоизточните райони от страната. А какви ще са температурите днес след обед, ще разберете след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, Павлета. Гледайте прогнозата за времето само след секунди. Детски панаир радва най-малките пред Народния театър Иван Вазов в София. Ателиета и работилници очакват всички в днешния ден. Какво се случва в момента? Там ще разберем от Айшес Али. Здравей! Здравейте, както каза преди малко и Павлета, лятното настроение продължава да ни владее и тук, а освен за най-малките, тук има забавления за децата и дори за възрастните. Дори аз самата се изкуших да вляза в ролята на панда за малко. Виждате колко много ателиета и работилници има тук, те са над 30, а децата зад мен рисуват на това бяло платно. Има също така на сцената шоу с фокус и с много забавни игри за тях. А тук в ателиетата, освен че могат да рисуват, да правят маски, апликации, да научат повече за историята на Музея за история на София и Националната художествена галерия. По-големите могат да правят и експерименти, и опити. Тук детският панаир ще продължи днес до 18 часа, така че всички, които са пред телевизора, но се намират в София, могат да дойдат тук и да се забавляват. Благодаря ти, Айшес Али, от детския панаир пред Народния театър Иван Вазов. А сега поглед и към спорта. Тереза Ставрева е в студиото. Тереза, кой е твоя фаворит на финала при мъжете? Ще си спестя. Добър ден и на нашите зрители. За сега ще си спестя прогнозите, но ключово в спортните новини днес на обяд ще бъде именно финалът при мъжете на откритото първенство по тенис на Съединените щати. Финалистите вече са ясни. Това са Доминик Тим и Александър Зверев. Всичко по-интересно около предстоящата битка и как те стигнаха до тук след минути в спортните новини. Благодаря ти, Тереза. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!